Гледайте, хора, път Е79 международен за Митница Оряхово. Пътя Селановци Оряхово уникално изкъртен и така стои вече един месец. Гледай, Коста. Не мога да се движиш с повече от 30 км. Аз не знам коя е тази фирма, дето е извършила тая простотия. Кой знае колко време ще обикаляме и ще пътуваме по този път. Ще си натрошим колите и никой няма да ни възстанови каквото и да било. И изроди. Апи ли, държава ли, вашата майка негодна и буклуци мършави. Карти ще ли да ми правят с обектите? Негодници с негодници. Крадци и безподобни изроди. Добре, че нямам власт, вашата майка ще ви избеса всичките гнусни мърши. Направо нямам думи. За какво го изровиха това да стои така, да обикалят хората, да се чуят откъде минават? Буклуци негодни. Гледай, какво става. Поне да бяха си заравнили дупките, да си асфалтират или да бетонират, или не знам какво да направят. Направо ме избива на злоба и на изроди. Гледай, какво става небето. Има дъга. Тя колата не може да стои в пътя. Ето, с повече от 30 км не може да се движи. Буклуци. Вашата майка негодна, си прибирате парите в гробищата, да еба, буклуците ви да еба. Бах ти каса, не наядохте и не накрахте, да еба вашата майка. Изроди долни. Гледай ко става. Гледай ко става, човек. И най-странното, което е, всеки ден пътувам от Плевен до Мизия, а един ден не видях тук да стои някаква машина, нещо да се прави. Това, изровиха го и го заебаха така. Негодници. Абсолютни негодници.